Яна. Направена си. Е така. Штрак. С тия ръкавици имам разпъден. Коси може, Андрей. Виж гората, мечки има. Андрей, сега да искаш ли? Една линия и половина. Косима, виж колко. Чай се, де е момчето? Аз сега изех на него. Не е го лудя сотката, метнила един камък. Орехчетата сигурно са му замръзнали. На кой? Моите? Моите? На моя? Нали са неговите? Да, не. Ей, да има тия бокуци да има. Знаеш какво фатно да таскиха? Взимат си контейнерите. Тръсти! Карат сервитьорите да вземат да бутат контейнерите от тук, ги изсипват, човек. Като напратиха до магазина до Енчето, не би видя. Гате Шумахера! Бат Трифънчо нещо ни забрави тук, а? Да, Енгати кеф, бат се, виж коста. има там. Картина. Не знам. Чай да те снимам. Зеле! Малко майтап да става. Вижда да искам напред, къде видях паметници, някакво голямо. Абе, да ни изкочи някаква червена шапчица. Ние сме вълците. Да, не! Ще изкараме бухалки. И да ги кажа как. Ама да ни изкочи някаква червена шапчица, садомазо. Да, и да я пита, види ли си до пенцето? Тук много стръмно е. Уау! Баси майка. Един ден ще направи хижа в гората. И ще заснема нова версия. С много пълно и малко екстрем. Сега ще наводниш лаптопа. Я! Прасни го! Не мога да седи на толкова крака. Да, ще си имам ти дай. Да, бе! Не, аз ще се разтегна 3 пъти. Това виж мога, кота. това е диско. Не го оцелих да го... Честит поръчняк. Намокри ми лаптопа да те ева. Топа на лаптопа. Ляу! Да, си майка. Капта! Сега като стане 5 минути ще спра, че е много безинтересно. Не стават никакви катастрофи. Ники Ти самоубийства. ставам снежен човек, бе. Да, мятам това. Да Искаш ли да те метна поне интересно клипче ще стане? Виж кое е яко. Пълно с хероин, кокаин. Няма стигне далеч, ти както запуси.
Това лади ли има още в днешно време?